единственото кафе с чаромат. Якобс Монарх. Уникален чаромат. Някои неща са създадени по-интелигентно от други. Като новите маслени радиатори Stretto на Делонги. Те са тънки, с елегантен дизайн, без остри ръбове. Усъвършенствани за по-добър топлообмен, радиаторите Stretto са с уникална възможност за монтиране на стена, подходящи за отопляване на всяко помещение. Делонги, интелигентно създадени от тези, които наистина знаят какво правят. Като всеки човек, понякога и аз искам да съм инкогнито, но знам, че косата ми винаги ме издава. Затова за мен е немислимо да имам пърхот. Head & Shoulders ме предпазва от пърхота 100% и прави косата ми толкова красива. Всички я забелязват. Знаете ли, понякога не е лошо да си известен. Head & Shoulders. Най-добрият начин да имаш красива коса без пърхот. Да планирам бъдещето си. Да имам по-високо самочувствие. Да имам нови бизнес партньори. Повече конкуренция. Държавата да работи за мен. Какво е Европа за теб? Национална кампания Европа за мен. Ново от Always. Вариантът Ultralight вече е в двоен пакет. За да спестите пари, така получавате 2 превръзки безплатно. Максимална защита за по-малко пари. Също както морският твар, вашите зъби са под постоянна атака всеки ден. Ето защо се нуждаете от ежедневната грижа на Aquafresh Total Care. Клинично доказана формула, така усъвършенствана, че възстановява емайла в ранните етапи от развитието на кариес. За силни и здрави зъби цял живот. Aquafresh Total Care. Как се забавляваш? Как си търсиш приятели? Как намираш нещата, които обичаш? Ела в Нета! Вземи промоционален прима пакет 20 часа интернет достъп и с 20 лева време за разговори. Само за 19 лева и 98 стотинки. Прима. Това е твоят глас. Използвай го. Течен шоколад. Милка. Милка. Най-нежното удоволствие. След тежък ден в преследване на антилопи в Серенгети, единственото, за което купнея, е неповторимия вкус на Швепс. Истинският тоник. Би ли приела да вечерям с теб? Ами, моят приятел. И аз обичам слонове, но цял ще ми дойде в повече. Швепс. Истинският тоник. Тя разбра какво значи да обичаш твърде рано. I'm your boyfriend. Admit it. И загуби любовта твърде рано. Но тя я дари с най-скъпия спомен, който тя реши, че няма да загуби. Тя обичаше без да очаква нищо в замяна. If I am the lover, you are who I love. И получи най-скъпия подарък. Сибил Шепард. Кейт Капшоу. Мечта за цял живот. Вторник, 20 часа и 15 минути. Скоро по BTV. Един сериал, продуциран от Стивън Спилбърг. В най-критичните ситуации те трябва да останат хладнокръвни. Защото са заложени човешки животи. Защото се решават човешки съдби. Защото за да бъдеш полицай, трябва преди всичко да бъдеш човек. Очаквайте скоро по BTV сериала «Опасни улици».